Здравейте отново, деца! Аз съм Пирина Христова и, както знаете, предния урок беше за музикалната главоблъсканица с въпроси, а сега ще получите и техните отговори. Хайде да започваме! Първи въпрос, деца! Изпей народна песен! Искате ли да си изпеем песента Мари Момиченце? Нека да я изпеем! А ако вие искате да изпеете друга песен по ваше желание, няма никакъв проблем. Преминаваме към вторият въпрос, който беше: напиши кой инструмент звучи. Е, деца, написахте ли, че това беше цигулката? Ако сте написали цигулката, това е верният отговор. И преминаваме към третия въпрос. Пей и пляскай с ръце в ритъма на песента Ранобудник. Кукури гори го, татко изпади го, да не пее рано, да не буди мама, да си спиме двама. Кукуриво! Преминаваме към четвъртият въпрос, който беше: кой е този танц? Разбира се, че това беше валсът. И сега към пети въпрос. Коя от песните е авторска? Отбележи първата или втората? Е, деца, ако сте отбелязали, че втората песен е авторска, това е верният отговор. И преминаваме към шести въпрос. Опиши настроението на музиката. Ако сте написали, че настроението беше тъжно, това е верният отговор. За седми въпрос ще очаквам вашите видеа. И преминаваме към осми въпрос, който беше: изпей песен по желание силно и я повтори тихо. Искате ли да си изпеем приспивна песен? Нека да я изпеем силно
и след това тихо. А ако вие сте изпяли друга песен, няма проблем. Тихичко без шум. Тихо, тихо, тихичко без шум. Че детенце тук ще спи, мамичка ще го приспи. Тихо, тихо, тихичко без шум. И сега ще спеем песента Тихо. Тихичко без шум. Тихо, тихо, тихичко без шум. Че детенце тук ще спи, мамичка ще го приспи. Тихо, тихо, тихичко без шум. Че детенце тук ще спи, мамичка ще го приспи. Тихо, тихо, тихичко без шум. И така, деца, преминаваме към следващия девети въпрос. В каква последователност звучат песните? Ако сте отговорили, че първата песен е коледарската, след това песента за буквите и след това третата песен за лазърките, това са верните отговори. И преминаваме към въпрос 10. Покажи с ръка нисък или висок е тонът. Нисък. Висок. Нисък. Е, деца, ако сте отговорили така, значи това са правилните отговори. И преминаваме към въпрос 11. Коя е тази песен и спея? Това беше песента Качвам се по стълбичката. Хайде да я изпеем заедно. Качвам се по стълбичка. Преминаваме към 12-ти въпрос. Какво чуваш, хор или оркестър? Разбира се, че чухме хор, а не оркестър. И преминаваме нататък към 13-ти въпрос. Чуй и познай песента. Е, деца, коя беше тази песен? Над смълчаните полета. И нататък 14-ти въпрос. Огради подходящата за песента пътечка. Ако сте отградили третата пътечка, това е вашият верен отговор. Тази пътечка е подходяща за песента Пак баба не яла. 15-ти въпрос. Танцувай по музиката. Ще ми бъде интересно да видя вашите видеа. 16-ти въпрос, който също не е въпрос. Изпей любима песен. Деца, изпейте която песен пожелаете от вашия учебник по музика. И преминаваме към последният въпрос. Пей и марширувай. Също ще се радвам да видя как пеете и марширувате. И сега най-забавната част от урока. Да видим какво изречение се е получило долу в квадратчетата. Е, деца! Какво се е получило? Аз обичам музиката. Надявам се всички да обичате музиката, защото аз също я обичам. И така, весела ваканция, пазете се здрави и до нови срещи! Чао!